Мразя ви! Дим, там! Хора, там е Мун! Тя има нужда от помощ! Горката Мун! Поли, повече ми трябва! Не, на мен повече! Момичета, да побързаме, иначе няма да има време да се приготвя! Камил, къде си? Кастингът вече започна! Ще успеем ли? За какво е цялата врява? Тези круасани миришат толкова добре. Режисьорът със сигурност ще ги хареса. Стеф, да отидем да намерим Мун! Да тръгваме! Чак, какво искаш? Виждала ли си моето зарядно за iPhone? Батерията ми падна. Не съм го виждала. Не ме безпокой. Трябва да завърша грима си. Кастингът започва всеки момент. Хайде, Манди, дай ми зарядното. Скучно е да стоя без телефон. Махни се, Чак. Няма да ти дам зарядното си, защото и на мен ми трябва. Върни го. Ето, вземи го. Махай се. О, Манди, виж, режисьорът идва. Къде, Чак? Точно там, не виждаш ли? Не виждам никой. Чак, сляп ли си? Там няма никой. Трябва да е било въображението ми. Здравей, Чак. Добре, Манди, мисля да тръгвам. Ще съм без телефон. Мун, тук ли си? Амина, сигурна ли си, че Мун е вътре? Винаги се крие тук, когато не иска да вижда никой. Мун е толкова странна. Защо я да стои на тъмно в килера? Сигурно има и мишки. Мун, идваш ли на кастинга? Мун, не мълчи! Знам, че си там. Не съм тук. Амина, защо се опитваш да я убеждаваш? Като не иска да идва, остави я. Мун, просто забрави за тези фалшиви родители. Не си струват сълзите ти. Няма да разбереш. Не си израснала в сиропиталище и не знаеш какво е да си без родители. Добре, Амина, да тръгваме. Добре, Мун, ако промениш решението си и решиш да се присъединиш, заповядай. Тези круасани бяха много добри. Гофи, спри да ядеш круасани. Те не са за теб, те са за Франсуа. Защо Франсуа се нуждае от твоите круасани? Вие, момчета, Франсуа е от Франция. А какво обичат всички французи? Круасани. Логично! О, току-що дойде още една поръчка. Между другото, днес е щастлив ден. Всички оставят бакшиши. Не го пипай! Женба! Днес е много важен ден. Ще изберем най-добрия актьор за филма. Екшън! И снимай всичко, което видиш. Винаги улавям всичко. Аз съм операторът. Първият участник може да влезе. Аз съм Амина, а аз съм Стеф. Много искаме да се снимаме във филм. Затова сме ви подготвили танц. Добре, покажете ни. Fast lane when I pass in the street, bag of money in the passenger seat. Simcoe's been asking for me on the road from the west to the east. Way up, I may never. Ще ни вземете ли във филма? Франсуа трябва да помисли. Добре! Франсуа! Жан-Пол! Най-добрите сте! Следващия участник. Ела тук! Здравейте на всички! Казвам се Лора, а това е гаджето ми, Бенс! Можем професионално да изиграем влюбена двойка! О, харесва ми тази сцена. Добре, покажете ни. Хайде, Бенс, както репетирахме! О, моя красива Лора. Сърцето ми ще ти принадлежи завинаги. Искам да се омъжиш за мен. Съгласна ли си? Бенси, трябва да помисля. Помислих и аз съм съгласна. О, моя красива Лора. Обещавам, че ще бъда най-добрият съпруг на света. Как беше? Да е добре. Твърде клиширано. Лора, да тръгваме от тук. Не, чакай. Също можем да се целуваме страстно. Франсуа не вярва. Следващия. Бенс, ти се целуваш толкова ужасно, че дори Франсуа не повярва в нас. Лора, казах ти, че не съм актьор, аз съм баскетболист. Следващия. Следващия участник. Нашият ред е круасани. Тук. Защо само един круасан? Гуфи, ти ли изяде всичките круасани?
Само малко. Казах ти, че тези круасани са за Франсуа. Ако не влезем във филма заради теб, ще залепят този круасан заедно с тази чиния на едно място. Моля те, не, Пънка. И аз ти казах, не яш от круасаните. Ние сме най-добрият екип! Много искаме да участваме във вашия френски филм, защото всички в нашия екип са талантливи. Освен това специално изпекохме пресни круасани за Франсуа, но някой ги е изял. Добре, покажете ни таланта си. Много ми е интересно. Жан-Пол, започвай да снимаш. Сега ще ви покажем една екшън сцена, която ще ви порази. Аз и Дилан ще играем влюбена двойка, а Гуфи и Бабъл ще бъдат хулигани. Обичам екшън сцени. Дилан, каква прекрасна вечер! Виж този залез! Залезът е страхотен. Хей, загубеняци! Знаете ли изобщо, че това е наша територия? Не знаехме. Просто минавахме. Просто минавали. Дайте портфейлите си. И парите. Да, но ние нямаме пари. И си оставихме телефоните вкъщи. Ще проверим! Момчета, ако не искате проблеми, по-добре си тръгнете мирно. Да, защото гаджето ми е наистина страхотно. И какво? Ето какво! Уау! Казах ви, че приятелят ми е много готин. И така, хареса ли ви? Браво! Браво! Но ние не снимаме екшен. Снимаме любовен филм. Л'амур. Не видях това тук. Както и да е. Да, ставай. Защо се прегървате? Не ни приеха. Не ни пука. Следващия. Казвам се Манди и съм администратор на кампуса. Аз съм много талантлива. Мога да играя всяка роля. Без значение каква. Хей. Не, ти не. Защото не ни показа кампуса. Помня. Какво? Всъщност е правилно да се каже кампус, а не кампиус. И както и да е, майната му на кастинга. Браво! Това беше истинско. Харесва ми. Следващия. Мразя ви! Пъзел, хайде, твой ред е. Хора, нервен съм. Може да объркам. Ще се получи, повярвай в себе си. Йо, привет на всички. Аз съм Пъзел. Чух, че търсите готин човек за вашия френски филм. Считайте, че вече сте го намерили, защото аз съм готин битбоксър. Ако искате, можете да включите фенерчетата на телефоните си. Хайде! Това пожар ли е и какво? Изглежда така. Пожар! О, но! Какъв пожар? Жан-Пол, започвай да снимаш! Дим! Там! Нужда от помощ. Горката Мун! Трябва да измъкнем оттам. Няма да ходим там. Там е опасно. Трябва да се обадим на спасителната служба. Те ще я спасят. Отивам да се обадя. Сигурни ли сте, че е там? Може би и там няма никой. Сигурни сме! Нямаме време да чакаме спасителната служба. Трябва да измъкнем веднага. Пъзел, Найс, помогнете ми да отворя вратата. Камил! Горкото момиче Мун, напоследък и е трудно. Олеля, къде? Нещо се случи там. Жан-Пол, снимай! Какъв пожар? Не снимайте, това не е филм. Олеля! Къде е пожарът? Там! Нека да минем. Хора, тя идва на себе си. Уау! Изгасихте ли огъня? Да, причината за пожара е тази снимка. Колко героично! Как се казваш? Искам целия свят да те познава. Казвам се Камил. Мун, как си? Добре съм. Браво!
приятели, натиснете бутона за лайк, абонирайте се за канала ни, щръкнете на камбанката и очаквайте новите ни епизоди. Чао! Какво вещице? Съвсем ли си изгуби ума? Защо пусна видеото от душа в чата на кампуса? Ти сама си го изпроси. Сега хубаво ли ти е? Бързо изтри видеото от чата и се извини. Веднага. Ето ти моите извинения. Ти сама си го изпроси. Къде са тези баскетболисти? Привет, новак! Привет, момичета. Може ли да си по-внимателен? Знаете ли за какво е там този новия до залата? Баскетболистите не го пускат вътре. Иска да се присъедини към отбора им, но те не го взимат. Хей, новак, какво? Чакаш баскетболистите ли? Да, защо питаш? О, нищо. Не се надявай. Няма да вземат никого в отбора си. Мен ще ме вземат, защото играя страхотно баскетбол. Ха! Остави го, нека стои и чака. Хей, вместо това ела да се присъединиш към нашия екип. Ще продаваш пуканки и лимонада. Не, благодаря за предложението, но предпочитам да отида при баскетболистите. Ей, новак, отвори вратата! О, здравейте, баскетболисти! Имате нов баскетболен кош ли или какво? Да, нов е. Директорът ни го подари, защото спечелихме състезанието. Готино. Мога ли да стрелям няколко удара с вас в новия кош? Няма начин! Все още не си в нашия екип. Отиди, отвори вратата. Отвори вратата. Ден сте помоли. Не виждаш ли? Тук се мъчим. Да, разбира се. И кога ще ми позволите да се присъединя към вашия екип? Още не си доказал, че си добър играч. Първо се докажи. Тогава ще го обмислим. Ще го докажа? Определено ще го докажа. Трябва да вляза в баскетболния отбор. Просеко, отказа ли се от баскетболистите? Само внимавай да не заплачеш. Няма да заплача. Не се притеснявайте. Лозар! Ха! Готино. Нов кош, нови якета, нови топки. Обичам всички тези неща, Денс. Да! Скоро ще имаме и нови униформи. Бенс отиде да ги вземе. Денс, мога ли да съм първият, който ще стреля в новия ни кош? Не, аз поръчах пица. Първо да едем, после да играем. Добре. Хей, Стеф, познай какво. Манди се обажда. Какво иска? Не й отговаряй, игнорирай я. Не, ще вдигна. Ами ако остава нещо. Здравей, Манди, какво има? Познай какво, приятелко. Пак съм болна. Имам температура 39 градуса. Можеш ли да ми помогнеш, като работиш като администратор вместо мен? Амина, тази хитра лъжкиня е решила да пропусне часовете в кампуса. И има смелостта да те моли да станеш администратор. Манди, ако си решила да пропуснеш кампуса, просто го кажи. Не ми вменявай работата си. Да, Амина няма да е администратор. Тя не е доносник. Стеф, толкова си глупава. Ти си глупавата. Приключих разговора. О, вау. Това Лея ли е? Всички ли сте луди? Махайте се от тук! Защо зяпате? Казах, излезте! Леле, какво тяло? Кой е публикувал това в чата? Мон го публикува. Баба, превърти назад в началото. Нещо не видях. Дадено. Неудачници, сипете ми малко лимонада и по-бързо! Сега ще налея. Лея, как си? Защо те грижа как съм? Баба просто е любопитен. Неудачници, вашата работа е да наливате лимонада, а не да задавате излишни въпроси. О, имам доставка. Поръчана пица. Излизам от тук. Ето е твоята лимонада, Лея. Изглежда, че тази новата все още не знае, че се е засрамила пред целия кампус. Леле, Бенс не вдига телефона. Привет, момичета! Привет, момчета! Къде му от Бенси? Бенс отиде да вземе новите ни униформи. Защо не ми каза за това? Мислех, че съм от тази с друго гадже. Между другото, момичета, поръчах пица. Куриерът просто закъснява. Отново пица? Момчета, къде е новият? Още ли не сте го взели в отбора си? Не, оставихме го да тича още малко след нас. Аха, пицата е тук. Доставка. Поръчайте храна бързо и не пестете бакшиша. Махни си ръцете. Днес няма да получиш бакшиши. Защо? Всеки оставя бакшиши за чай. Закъсняваш с минута и 20 секунди. А на рекламата пише доставка мигновено. Но аз тичах възможно най-бързо. Дадох всичко от себе си. Дори се изпотих. Предполагам, че трябва да отслабнеш, за да бягаш още по-бързо. Да, трябва да поспортуваш, както правим ние. Вие сте толкова гадни.
Вие луди ли сте? Махайте се от тук. Защо зяпате? Казах, излезте! Лея гола? Какъв позор! Тихо, тя идва. Розови, кого обсъждате тук? Никой! Току-що ви чух да казвате името ми. Сигурно си се объркала. Да, не споменахме името ти. Току-що ви чух да казвате Лея, какъв позор. За какъв позор говорите? Поли, ти го кажи. Не, ти го кажи. Не, ти. Аз няма да го направя. Всъщност, Лея, някой е публикувал видео в чата на кампуса. Какво видео? Видео на теб под душа, без дрехи. Какво? Дай ми го! Решихте да се заяждате с мен ли? Дръжте се! Чудесно! Няма никой. Йоу, аз съм Кул. Ще снимам видео как играя баскетбол като професионалист. После ще го покажа на Бенс. Той ще го гледа и веднага ще ме вземе в отбора си. Хайде! Чък, доставка! Поръчай храна бързо и не пести бакшиша. Чък! Чък! Доставката е тук! О, Бабъл, браво! Да проверим дали всичко е наред. О, понички! Добре, горещ шоколад. Хей, Бабъл, какво е това? Шоколадът не е горещ. Съжалявам, Чък, много поръчки. Докато предам шоколадът истина. Също не е лош студен. Да, не е зле. Бабъл, какво направи? Няма да пия след теб. Ти сам си пий студения шоколад. И няма да получиш никакви бакшиши. Не ми пука. Вижте, момчета, колко готино играе. Обещах ви, че ще го докажа. Ти хвърляш топката в новия ни кош ли? Хвърлял ли си топка в новия ни кош? Да, готино, нали? Новият току-що изпадна в беда. Да не си полудял. Дори ние, шампионите, не сме имали възможност да използваме новия си кош. А тук ти се фукаш. Съжалявам, момчета, не знаех. Просто исках да докажа, че и аз мога да играя добре, за да ме вземете в екипа си възможно най-скоро. Добре, Нав! Ти си наказан! Въпросът за приемането ти в нашия екип се отлага за цял месец. Цял месец? Момчета, това е твърде дълго. Но ще имаш време да помислиш за поведението си. Хора, моля ви, не казвайте на Бенс за това. Сериозно, не лъжа. Отвратителният снежен човек живее в същата къща като мен. Дори веднъж се качих на асансьора с него. Отвратителният снежен човек не съществува. Той се е возил с него в асансьора. Да, след това ще кажеш, че той живее под леглото ти. Най-стъп ли си? Що да живее там? Той си има собствен апартамент. Камил, това е за теб. Какво има, Мун? Това е подарък. От мен за теб. Подарък? Мун, нещо ще се объркала. Камил има рожден ден през май, не сега. Това е подарък, че ме измъкна от пожара и ми спаси живота. Благодаря, Мун. Цяла кутия черни дъвки. Да, миналия път ти харесаха. Хора, почерпете се. Така или иначе, аз имам много дъвки. Какво, вещице? Съвсем ли си изгуби ума? Защо пусна видеото от душа в чата на кампуса? Ти сама си го изпроси. Сега хубаво ли ти е? Бързо изтри видеото от чата и се извини. Веднага! Ето ти моите извинения. Ти сама си го изпроси. Бързо ми се извини. Няма начин. Глупаво момиче! Леле, момичетата се карат. Аз ще ги разтърва. Спокойно, Айс. Те сами ще се разберат. Мун бързо ще я изправи. Ще съжаляваш, че някога си се забъркала с мен. Ще видим това. Амина! Отново има проблеми в кампуса. Момичета, какво стана? Мун публикува видео в чата на кампуса, на което Лея си взима душ. А Лея разбра за това. И изглежда, че се изправи срещу Мун. Леле, ще има бой.
Момичета, успокойте се! Спрете да се биете! Момчета, защо стоите там? Разделете ги! Ага. Мразя те! Пусни ме! Ще я разкъсам! Найс! Махни мръсните си ръце от мен! Ще си платиш, вещице! Защо се карате? Сега ще ви извикат в кабинета на директора. Ще имате големи проблеми. Не ме интересуват проблемите. Ласи ми по нервите и трябваше да се занимая с нея. Да се махаме преди Чък да е пристигнал. Сигурно, че е видял всичко на камерите. Приятели, сложете лайк на видеото, абонирайте се за канала, штракнете камбанката. Чао! Say no.